Отново епидемията направи така, че да не остане нищо интимно между нас, сменяме помещения, адаптираме се доколкото това е възможно. Предупреждавам, може да се чуе детски плач по някое време, но надявам се това да бъде и до някаква степен чаровно. Какво ще чуем днес в предаването? Ще си говорим за серия различни неща. Никола Кереков ще ни разкаже малко за последния марсоход Fetch, за социалното дистанциране при животинския свят. И също така ще споменем и близо то как се явява стотното вече изстрелване на SpaceX. Един своеобразен юбилей, за който Никола Кереков ще ни разкаже след малко. Също така ще обсъдим и темата, или по-скоро въпроса за това какво ще се случи, ако земното ядро спре да се върти в момента. Това ще се случи в рубриката ни «Няма глупави въпроси», но основната ни тема днес е свързана с един от най-амбициозните научни проекти на човечеството през последните, не знам, през последните всички години, може да се каже, може би след проекта Манхатън. Това би било, в случай, че се окаже успешен, един от най-влиятелните експерименти в нашата история, тъй като ще си говорим за проекта ИТЕР. Един проект, който цели създаването на неизчерпаема и чиста енергия, проект, в който участват десетки държави, струва милиарди и действително ще адресира един проблем, който стои пред човечеството и той ще става все по-съществен, тъй като в момента се намираме в една патосна ситуация, в която енергийните нужди на човечеството се увеличават, но едновременно с това е необходимо и по някакъв начин да променим енергийния си микс, начина по който потребяваме енергия и най-вече начина по който я произвеждаме, за да може да адресираме тази бавно разгръщаща се криза, която наричаме климатични промени. Така че темата ни за ИТЕР ще е основна за днес. Обещава да е изключително интересна. Ще си говорим с Ана Енчева, която е главен инженер в рамките на проекта ИТЕР. Така че останете с нас за главната тема. Мисля, че е от особено значение да сте запознати с това какво предстои, особено във връзка с този изключително амбициозен и интересен енергиен проект. Но в началото започваме с Никола Кереков, може би любимец на не малко от вас. Започваме с неговата небезизвестна рубрика «Науката не спи». Това е една крилата фраза, която Никола обича да употребява. Така че нека да чуем какво има днес да сподели Никола с нас от света на науката. Гледайте! Здравейте от мен, а вие сте с «Науката не спи». Днес мисля да си поговорим за един интересен лингвистичен феномен. Навлизането на един особен израз в нашия живот и това е изразът социално дистанциране. Сега, предполагам всички сте наясно колко остро навлезе този израз в езика ни във връзка с върлуващата пандемия от коронавирус. Но какво всъщност представлява този термин? По същество определението е физическо дистанциране на здравите индивиди от даден вид от болните такива с цел предотвратяване разпространението на инфекциозно заболяване. Но дали това сме го измислили всъщност ние? Дали има подобно нещо и в животинското царство? Самата дума, самият израз социално дистанциране означава, че това нещо се среща доста по-често при видове, които имат повече социално поведение. И наистина, оказва се, че това е доста силно застъпено и в животинското царство. Ще дам няколко примера. Например, при пчели и мравки се наблюдава това нещо, където болните индивиди излизат навън сами, излизат извън кошера или извън гнездото и дори понякога се обричат сами на смърт, само и само да не заразят своите посестрими и съответно останалите индивиди в кошера. Също така, ако те не излязат, но другите индивиди усетят, че от тях има някакъв проблем, те могат да ги нападнат или да ги прогонят директно от кошера. Идеята отново е същата, предотвратяване на разпространението на инфекциозни заболявания, които тези социални видове между другото доста страдат, включително вирусни, бактериални, гъбични и други. Много интересен феномен се наблюдава при някои пчели, където ларвите понякога се заразяват с
различни инфекциозни заболявания. При тях се наблюдава явление, което се нарича втечняване на ларвите, при което от тях съответно няма да се излюпи, от ларвата няма да се получи възрастен индивид. Но пък докато са инфектирани, ларвите отделят различни феромони, които показват, че те са болни и съответно подсказват на другите индивиди, че трябва да ги изхвърлят. Друг пример са, например, пък термитите, които, когато са заразени с някакво заболяване, започват да трептят по определен начин, който се разпознава от другите индивиди, и те започват физически да странят от тях, тъй като те най-вероятно са болни от нещо. Друг пример, между другото, интересен за това, е канибализма при малките кучета и котки. Може би сте чували подобни истории, при които куче или котка, която роди няколко малки, след известно време ги изяжда. Понякога това се дължи на факта, че някой от малките се е разболял от някакво заболяване. И акта на изяждане на това малко, от една страна е рециклиране на хранителни вещества, които после да се инвестират в останалите, от друга страна по този начин се спестява възможността другите малки да бъдат заразени. Друг интересен пример е, например, при американската жаба бик. Тези животни често встъпват така в взаимодействие помежду си, но при тях се наблюдава една смъртоносна инфекция от дрожди, много патогенни дрожди при тях, като при тези жаби е доказано, че те могат, здравите жаби могат да надушат болните индивиди и съответно физически да странят от тях. Друг подобен пример е, например, карибския бодлив омар. Омарите са гигантски раци, които са често обект на лов с цел хранене. Те са много важен деликатес, но специално бодливите карибски раци са, карибски омари са много социални видове. Те живеят на големи групи и общуват си и си помагат помежду си, включително се защитават заедно, но при тях има един характерен вирус, който ги заразява, тъй като метаболизма на тези омари е доста бавен. Заболяването се развива доста бавно и отнема около 8 седмици на омарите да станат заразни за другите омари. Но още след четвъртата седмица след заразяването е доказано, че другите омари, здравите омари, засичат кои са болни и ги изолират много преди те да станат заразни и да могат да ги заразят. Друг пример е наблюдаван, например, при шимпанзета, които са били болни от полио. Това е много интересни експерименти, които са получени от известния изследовател, приматолог Джейн Гудал, като тя е наблюдавала, че когато дадено шимпанзе е болно от полио, другите индивиди започват да странят от него, изключват го от групата. При опитите си то да се върне в социалната група, то бива прогонвано, включително и понякога набивано. Друг пример отново от приматите, с така наречените мандрили. Мандрилите са едни много интересни маймуни с много интересна шарка така на лицето. Типичен представител на мандрилите е Рафики от Цар Лъв, който е гледал филма. При тях социалното поведение се изразява отново в активно социално общуване между индивидите, но понякога, когато даден индивид е заразен от паразитно заболяване, паразити могат да се отлагат по повърхността на козината им. Тези животни в социалното си общуване често се пощят помежду си и всъщност това създава опасност другите индивиди да се заразят. Но в изпражненията на животните явно се отделят вещества, които подсказват на здравите индивиди, че дадено животно е болно и затова те спират да го пощят. Всички тези примери, които дадахме, са всъщност чудесен пример за това как чисто еволюционно социалното дистанциране се е развило с цел да се предпазват различните индивиди, което дава съответно по-голям шанс за оцеляване на останалите. Интересно наблюдение е, например, че когато болните индивиди се възстановят, излекуват се и спрат да бъдат заразоносители, те обикновено отново биват приети в социума. Така че няма нищо чуждо в това, няма нищо лошо, природата го е измислила и има смисъл от този тип социално дистанциране. А сега
обратно в космоса, както обичам да казвам. На фона на случващото се в момента, SpaceX наскоро изстреляха 99-та си успешна мисия, което е нещо абсолютно немислимо. Ако ми бяхте казали преди 10-на години, че една частна компания за толкова кратко време ще изстреля толкова много космически мисии, никога не бих повярвал, но това вече е факт, като случая последната мисия на SpaceX изведе в орбита нови 58 сателита от съзвездието Starlink, като те бяха изведени на борда на Falcon 9 ракета първа степен, която се използва за рекордния шести път и беше и успешно върната на Земята, но не за това искам да ви говоря днес. Днес искам да ви разкажа за една от най-амбициозните космически мисии, които някога сме предприемали, и това е мисията към Марс, която има за цел да върне образци от Марс на Земята. Част от тази мисия е изстрелването на скорошното успешно изстрелване на марсохода Perseverance на НАСА, който вече е поел път към червената планета и трябва да пристигне някъде към февруари месец до година. Този марсоход има за цел да изследва повърхността на червената планета и да събере интересни проби в търсене на останки от отминал или изчезнал живот, или пък, ако имаме много късмет, наличени в момента на планетата. Но каквито и апарати и неща да успеем да качим на този марсоход, той често бива наричан една подвижна лаборатория, марсианска лаборатория, ние не можем да постигнем същите резултати, каквито бихме постигнали в една съвременна лаборатория тук на Земята. Така че връщането на проби от Марс на Земята е жизнено важно, за да можем ние да винаги да си отговорим на този въпрос. И защо е най-сложна тази мисия? Ами наистина никога подобно нещо не е правено. И какво са измислили всъщност? НАСА им е ясно, че това нещо не могат да го свършат сами, и затова са мобилизирали своите партньори от Европейската космическа агенция, които трябва да отидат и да изпратят своя мисия, с която да приберат проби, които Perseverance ще събере и остави по повърхността на червената планета. Как ще стане това нещо? За целта се предвижда през 2026-та да се изпрати апарат, който да прибере тези проби. Какво ще представлява апарата? Апарата ще бъде един допълнителен ровър. Вече е стартиран договор с компанията Airbus, които трябва да проектират набързо. Започната е ускорена разработка на въпросният апарат, като той ще се строи в Англия. Какво ще представлява той? Въпросният апарат е наричан с забавното име Fetch, което обикновено се използва в диалект, когато някой хвърля пръчка на куче и той трябва да я върне. Ровърът, марсоходът Fetch, трябва да отиде да вземе, да събере пробите от повърхността, които Perseverance се оставил, да ги върне до специална ракета, специален апарат, който съдържа ракета в себе си, която пък ще се изстреля в космоса, където в орбита около Марс въпросната ракета ще трябва да се срещне с орбитален апарат, където да прехвърли пробите, и вече от този апарат да се стартира нова ракета, която да поеме, да изпрати багажа отново към Земята. Доста сложно звучи наистина цялото това нещо. Трябва да кажем няколко думи какво ще представлява въпросният марсоход. Той ще тежи около 230 кг и няма да има абсолютно никакви научни инструменти на борда си. За разлика от повечето марсоходи, които имат 6 колела, Fetch ще има само 4. Но те пък ще бъдат огромни. Например, можем да използваме за сравнение предстоящия марсоход на Европейската космическа агенция, който ще се казва Розалин Франклин. Неговите колела са с диаметър 25 см, докато диаметъра на колелата на Fetch ще бъдат с цели 70 см. Ни огромни гуми. Каква е целта на това нещо? Целта е въпросният марсоход да може да измине максимално бързо разстоянието от мястото си на кацане до
пробите, които трябва да събере, като не се съобразява по никакъв начин с терена, за да може да минава лесно през различни препятствия, които срещне по пътя си. Въпросният ровър трябва да има, да има по-високо ниво на автономност от другите ровъри, защото той трябва да може да минава големи разстояния. Трябва да ще бъде внедрена в него специална система, която ще разпознае епроветките с проби по повърхността на червената планета и съответно ще му помогне да ги събере с помощта на своята роботизирана ръка, която той ще използва, за да събере въпросните проби. Много интересно е, че след като предаде пробите на крайната станция, откъдето те ще бъдат изстреляни в космоса, съответният марсоход Fetch ще се отдалечи и ще заснеме с помощта на камерата на борда си самото изстрелване, което пък, ако се случи, то трябва да се случи, както ви казах, някъде около 2026 година, това ще бъде първото изстрелване на космически апарат от планета извън Земята. Това ще бъде наистина много-много впечатляващо. Чакаме с нетърпение. Наистина дано се справят хората от Airbus и от Европейската космическа агенция. Те трябва да се справят до края на 2025 година, когато апарата трябва да бъде изпратен в Америка, за да бъде внедрен в тяхната система за кацане Star Crane, която се казва Star Crane, за да може съответно с следващата мисия той да бъде изпратен. Не е ясно обаче дали тази мисия ще може да бъде изпратена с всичките компоненти, които ви обясних. Това е както ровъра, така и тази база, от която ще бъде изстрелян, и орбиталния апарат. Много вероятно е тези мисии, тези инструменти да бъдат изпратени на различни мисии, но тепърва текат преговори между НАСА и Европейската космическа агенция как точно да протече това, но всички с нетърпение ще следим какво ще се случи там. Оставям ви в компанията на Петко и останалата част от нашето предаване. Благодаря ви и елате и следващия път, за да разберете още интересни новини от света на науката. Доколкото разбрах, имаме някакъв технически проблем. Искрено се надявам, че вече се чуваме. Благодаря отново на Никола Кереков с неговия научен дайджест. Ако искате да получите допълнителна доза от Никола, може да ни слушате в нашия седмичен подкаст. Имаме си редовна рубрика, казва се Рацио Уикли, където разговаряме за най-интересните неща, които са се случили в областта на науката през изминалата седмица, но и не само. Всичко, разбира се, пресчупено през неговата призма. Никола е истински авторитет, така че можете да му се доверите. Сега продължаваме с нашата следваща рубрика «Няма глупави въпроси». Това е рубрика, в която вие самите може да задавате въпроси към нас. Може да го направите под каквато форма вие изберете. Може да ни се обадите на онези от нас, на които знаете телефоните, да ни пишете във Facebook, да ни драснете съобщение, да ни изпратите гълъб, каквото вие прецените. Ние ще се постараем да намерим най-подходящия човек, който да отговори на вашия въпрос. Днешният въпрос е много интересен. Ако земното ядро спре сега, магнитното поле на Земята също ли ще спре веднага? Отговор ще получим от Милен Цеков, който е геофизик от катедрата по метеорология и геофизика към физическия факултет на Софийския университет. Човек, който се занимава с статистическа сейзмология, хаос и фрактали в метеорологията и геофизиката. Това беше абсолютен mouthful. На мен ми беше трудно да го произнеса, пък какво остава да обитавам изобщо тази научна сфера. Нека да чуем какво има да ни каже по въпроса Милен Цеков. Гледайте. Краткият отговор на този въпрос е не. След като външното ядро на Земята престане да осъществява движение, то генерираното от това магнитно поле ще престане да съществува чак след няколко стотин или няколко хиляди години. Трудно е да се каже с точност, тъй като някои детали на състава на ядрото и на процесите, които стават там, не са известни на съвременната физика. Но при всички положения ще има достатъчно дълъг период след прекратяването на конвективните движения в земното ядро, след който все още ще съществува магнитно поле, макар и с намаляващ интензитет, което плавно за няколко стоти или няколко хиляди години ще изчезне.
Този процес обаче ще стане в далечното бъдеще, когато след няколко милиарди години вътрешността на Земята изтине достатъчно много, така че да не могат да се поддържат конвективните движения в земното ядро. Защото именно нагретостта на вътрешността на Земята е това, което поддържа конвективните движения в, по-точно казано, външното ядро на Земята и съответно генерира основната част от нейното магнитно поле. Като както вътрешното, така и външното ядро на Земята, които общо изграждат около половината от нейният радиус, са изградени преимуществено от желязо. Вътрешното ядро е от твърдо кристализирало желязо, а външното от разтопено желязо, разтопен никел и други елементи. Като на границата между външното и вътрешното ядро се осъществява, има по-голяма температура, отколкото при границата между външното ядро и мантията, в резултат на което се създава конвективен процес по аналогия с начина, по който като поставяме тенджера с вода върху котлон, в нея се осъществява конвективни движения и започват да бълбукат мехурчета. Аналогията тук е, че в външното ядро на Земята започват да бълбукат огромни мехурчета от разтопено желязо, които при своето движение, взаимодействайки си с съществуващото вече магнитно поле, позволяват това магнитно поле да се поддържа във времето. Като този процес протича вероятно от много рано след като се формира Земята, чак до наши дни. Земята е формирана преди малко повече от 4,5 милиарда години, а земно магнитно поле със сигурност има поне от 4 милиарда години. Този процес някога в бъдещето ще спре, също както като изключиме котлона, продължава да бълбука водата в тенджерата известно време, докато температурата на самата вода спадне достатъчно, така че да не поддържат конвективното движение. Аналогично и когато на температурата на Земята в бъдещето стане достатъчно ниска, то ще се прекрати конвективното движение в външното ядро на Земята и съответно генерираното от него земно магнитно поле. Кога ще стане това? Със сигурност след няколко милиарда години, но точно след колко милиарда години е трудно да се каже, тъй като детайли от процесите в земното ядро все още са неизвестни на съвременната наука. Когато рано или късно това нещо стане, Земята загуби своето магнитно поле, за живота на Земята, ако все още тогава съществува такъв, това ще бъде лош вариант, съответно, направо казано, той няма да може да съществува на повърхността на Земята, тъй като космичните лъчи, заредени потоци частици в космическото пространство, които изобилстват навсякъде в космоса, биха достигнали до повърхността на Земята и биха нанесли непоправими щети на организмовия свят там. Но както казах, това нещо се очаква да бъде в много далечното бъдеще, като милиарди години преди това има други геоложки процеси, които ще доведат до това, че Земята също ще бъде необитаема. Така че от гледна точка на живота, това е събитие, което би било катастрофално, но хубавата новина е, че то ще се случи след като животът вече най-вероятно е загинал на Земята или се е преместил на друго място по други геоложки причини. Днес не знае какво ми става. Отново не се бях анмютнал, бях тръгнал да разговарям. Явно спалнята ми не ми действа добре. Освен, че бях лишен от всякаква интимност по време на рацио, явно почвам и да си губя главата. Не съм свикнал в това помещение да правя точно това, но ето на спя.
Време е за основната ни тема днес. Както ви обещах, ще си говорим за ИТЕР и ще си говорим с един изключително интересен човек, който е от огромно значение за успеха на този проект. Анна Енчева ще бъде наш гост. Тя е инженер и от 2013 година работи в ИТЕР, където е на позиция ръководител на вътрешни бобини към ИТЕР. Сега това не е нещо, което аз бях чувал, но надявам се Анна да ни обясни малко повече. Като цяло, доколкото разбираме, работата е изцяло свързана с финализиране на дизайна на бобините, с координация на производството, доставка, монтаж на компоненти, работа с индустриални партньори и друго. И други. На мен наистина ми звучи изключително сложно. Анна, здравей! Не знам как се справиш с тази тежка задача. Как си? Чуваш ли ме? Опасявам се, че и на Анна микрофона не е включен. Анна, ако ме чуваш, мисля, че и твой микрофон към момента не работи. Ето, сега мисля, че се чуваме отлично. Анна, здравей, чуваме ли се? Здравей, Петко. Здрасти, добре дошла в шоу. Благодаря. Не знам, мисля, че нещо от програмата, защото микрофона ми беше пуснат. Аз самия ясно показах, че това се случва поради технически и не само технически причини. Важното е, че вече всичко е наред. Здравей и добре дошла. Как се чувстваш? Благодаря, много съм добре. Радвам се за проявения интерес към проекта и също индиректно към мен. Бих искала само една малка корекция да направя, че в ИТА работя от 2007 година, не от 2013. Но това е една малка подробност. Да, объркахме с колко? С около 6 години. Браво на нас. Да. Добре. Ако ми позволиш, какво означава ръководител на вътрешните бобини? Какво са вътрешните бобини? Преди да мина към по-фундаменталните въпроси, само за да го изчистим. Значи машината има така група от различни видове магнити, които са много важни за функционалността и операцията и действието на машината. За тях може би ще говорим малко по-късно. Те се намират извън вакуумната камера. Тези единствено, които не са направени от свръхпроводници, се намират вътре в вътрешната камера или вакуумната камера на реактора. Това ги прави много предизвикателни от технологична и от инженерна гледна точка, защото те трябва да издържат на много високи електромагнитни сили и също така и на много високи топлинни натоварвания. Те са поставени върху самите стени на вакуумната камера и отпред пред тях само са защитени от така наречените защитни модули. Но това по никакъв начин не омаловажава необходимостта от това те да бъдат произведени по такъв начин, че да имат издръжливост и якост и да могат да бъдат функционални през цялата работа на машината. Тоест, те няма да бъдат монтирани или демонтирани чрез роботизирани инструменти, механизми, както някои други компоненти, а те ще са там по време на целия живот на ИТЕР машината. Добре. Само да направим една крачка назад, за да можем всички ние да си обясним какво е ИТЕР машината. Като започнем от самото начало и обърнем малко внимание върху физиката, която стои зад този проект. Доколкото е известно, вече достатъчно информация излезе и в медиите, говори се за ИТЕР открито, правят се най-различни метафорични сравнения с това, че се опитваме да създадем изкуствено слънце, което да ни позволи съответно генериране на неограничено количество енергия, и това ще се случи чрез термоядрен синтез. Сега, при все, че ти си по-скоро инженер, който работи в техническата част, не знам доколко удобно ще се чувстваш в рамките на този въпрос, но можеш ли все пак да обясниш и на мен, и на нашата публика, що е то термоядрен синтез и къде го наблюдаваме всъщност? Разбира се, мисля, че това е основата, с който всеки би трябвало да е запознат, поне който работи при нас. Термоядрения синтез, това са реакциите, които протичат насякъде в
звездите и в Слънцето и най-вече. И това, което ние се стремим да направим, е да пресъздадем това на Земята с цел да помогнем за решаването на енергийните проблеми. Тоест, това е реакция, която е връзка между две леки ядра. В случая това са изотопи на водорода, диотерий и тритий, които при определени условия и още по-специфични условия на Земята, при висока температура, примерно определена плътност и под влияние на електромагнитни сили, може да се получи това сливане на тези ядра, и то е свързано с отделяне на голямо количество енергия, производство на хели и много енергийни неутрони, които неутрони, тъй като те нямат заряд и не се влияят от магнитните полета, които действат в машината, се отделят, предават кинетичната си енергия на първите компоненти, които са в досег с плазмата, и по този начин предават топлина и затоплят охладителите, които са там. При итер това няма да стане, но в последствие този подобен механизъм ще бъде използван, за да се достави електроенергия с наличието на турбини и превръщането на тази топлина в електроенергия. А какво прави всъщност термоядрения синтез толкова труден за контрол? Тъй като основният проблем, за който до сега се споменава, що се отнася до това да се пресъздаде този процес, е, че дори да успеем да го стартираме, ние няма да успеем, така да се каже, да го впрегнем или да го спрем. Защо? Защо това е толкова трудно и е такова предизвикателство? Това е трудно, защото при Слънцето, примерно, това е съвсем нормален процес, който се поддържа от гравитационните сили там. На Земята те не съществуват такива сили. Това, което можем да направим, е да създадем една обстановка с много висока температура, в случая 150 милиона градуса, която е 10 пъти по-висока от температурата в ядрото на Слънцето, и също така магнити с много високо енергийни магнити, които да създадат магнитно поле, тъй като плазмата, който е основен продукт на тази реакция, е направена от заредени частици и те се влияят от електромагнитните сили. По този начин ние можем да ги впрегнем, така да се каже, в вакуумната камера под определена форма, и това да доведе до голямо количество, до отделянето на голямо количество енергия. Тоест, първото основно изискване е да имаме тази висока температура. Второто е да имаме определена плътност на плазмата, и третата, от немаловажно значение, това е продължителността на този целият процес. И тук идва така до известна степен проблема, тъй като плазмата е много чувствителна към различни промени на средата, към различни малки прашинки, които могат да я замърсят. И при много така невинни за простото око влияние, тя може просто процеса да се разпадне и да не може да се поддържа. Звучи наистина сложно. Сега предполагам, че проектът ИТЕР има свой генезис десетилетия назад, поне чисто концептуално. Можеш ли да ни разкажеш малко за историята на идеята за това ние да впрегнем термоядрения синтез за производство на енергия, и всъщност за това как се заражда идеята за ИТЕР? Да, с удоволствие. Идеята се заражда, всеки така свързва името на тази идея с академиците Игор Там и Сахаров, но фактически в основата стои един сержант от Червената армия, се казва Лаврентиев. Това става през около 1940-50 години. Когато в него се появява идеята, фактически две идеи. Едната е за ядрените бомби, а другата е за термоядрения синтез. Той получава стипендия тогава и успява до така доста добра степен да развие тази идея.
и да я предаде на академиците Игор там и Сахаров, които я доразвиват и даже правят един така малък макет, първия токамак. Фактически това е машината, в която може да се произвежда термоядрения синтез и да се поддържа този процес, поне за тогава, е създаден от там, от тях. Впоследствие те, навлизайки така дълбоко в материята, разбират, че този процес може да има много пагубно влияние за човечеството, в смисъл, че ако се развие в военна насока или за използване за ядрено оръжие. И така те успяват да вложат усилия и да с години, естествено, труд да убедят тогавашното правителство, че това би било добре да се реализира като една мирна цел и която би донесла много предимства за цялото човечество. Това става така по-формално и официално по времето на Горбачов, когато той, бивайки убеден в тази невероятна идея, сключва, така подписва споразумение с Рейган, това става 1985 година, че ще се разработва термоядрения синтез за мирни цели. Това в никакъв случай не полага началото на ИТР, като такава машина, която е сега, или като ИТР организацията. В последствие следват доста години на доразвиване на дизайна, на компонентите, най-вече на симулации, оптимизиране на плазмата, за да се стигне до най-точните размери на машината, на всички системи и компоненти. И в последствие, след много дискусии, след много различни интерпретации на проблематиката, през 2006 година успява да се подпише споразумението за ИТР, в което участват 7 страни участнички. Това е Европейския съюз, Китай, Южна Корея, Япония, Русия и Съединените американски щати. И официално организацията започва да съществува от 2007 година. Други въпроса, който е бил не по-маловажен, е къде да се построи тази машина, защото естествено всяка една от страните участнички е виждала, че това би довело до много предимства, до едно голямо технологично ноу-хау и всеки би искал това да бъде построен в неговата страна. Говорим за годините между 2000-та, 2001-та и 2002-та, когато в един момент е имало 4 предложения къде да бъде построен ИТР. Едното е било в Кларингтон в Канада, Вандейос в Испания, Кадараш, където е в момента във Франция, и Рокашомура, което е в Япония. След много дискусии на високо ниво, по-скоро политическо ниво, с желанието да бъдат убедени останалите страни участнички, че едно от тези 4 места е най-добро за развитието на този проект, като едно задължително условие било той да бъде в близост или до научен институт, който прави такива или подобни разработки, или до индустриален партньор, който също работи в тази област, или естествено до място, където има така достатъчно количество от веществата и материалите, които ще се използват за този процес. В този случай имам в предвид Канада, тъй като Канада е една от страните, която има най-големи наличности на трити, който е в много ограничено количество. И в последствие Франция успява да убеди останалите, че тук е
мястото с най-големи преимущества да се построи, като последно страната, която е била до известна степен ощетена в това отношение, била Япония, но на нея е обещано да бъде построен институт за изследване на материалите и също така директора на ИТР-организацията да бъде японец. И той към момента е японец, така ли? Не, първите двама директора бяха японци и сега в момента е третия директор, който е французин. Тъй като откакто е започнала организацията като такава, от 27 година официално, се натрупваха закъснения от в рамките на една година по една година закъснение. Освен това, заключението беше, че японските директори, които преди това бяха двама, така трудно се адаптират и трудно могат да управляват една международна организация, в която участват 35 страни с различни културни разбирания, с различен усет и маниер на работа. И проектът беше пред на много критичен етап и така Франция реши да впрегне всякакви сили, за да спаси този проект и сегашният директор е французин. Да, и сега да, всичко в момента е в ръцете на французите, макар и проектът да беше наистина впечатляващ с това, че е успял по някакъв начин да събере под един чадър, поне към момента е много жестоко противопоставящи се световни сили, но предполагам, че всички осъзнават какъв е залога всъщност това нещо да успее. Спомням си флаговете наредени. Подобна сцена може би мога да се видя само пред ООН, където може да се видят руското, американското, европейското знаме. Така че да, отново един микрокосмос и отново един символ за това как науката всъщност може да ни обедини. Но Ако трябва да разгледаме вече ИТР малко по-конкретно, как точно да си го представим това нещо? В смисъл, аз лично го визуализирам като някакво подобие на ядрена централа, един огромен индустриален комплекс. Как точно е устроен всъщност ИТР и какво представлява всъщност ИТР? Чисто погледно. Значи, ИТР е построен площа, върху която в момента се строи, голяма част от постройките са завършени, заема 42 хектара. Това преди да започне строежа, всичко беше една горска и земеделска площ. Следваха дълги години на следване на стриктни изисквания от страна на френското правителство, тъй като тук се намираме в Южна Франция и сме в район, който така до известна степен е защитен от гледна точка на насекоми, флора, фауна, т.е. доста месеци минаха, в които трябваше всички най-дребни животинки, растения да бъдат изследвани, да бъдат запазени или преместени на други места. Намираме се точно в съседство на Кадараш. Това е върху една огромна площ, част от френската ядрена енергетика. Това е огромен научен център, който има върху него 19 ядрени централи. Говоря ядрени централи от традиционен тип, не на основата на термоядрен синтез, за което говорим сега. Не 19 реактора, 19 ядрени централи. Да, но всички те са с научна цел. Значи, това е една огромна научна установка, да кажа, която е към Френската агенция по ядрена енергетика. Тоест, включително върху нея има и един експериментален реактор на основата на термоядрен синтез, какъвто е ИТР, в по-малък размер, който се казваше преди Тори Супра, в момента се казва Уест, и в него се експериментират материали, които ще бъдат използвани в ИТР. Т.е. за нас това е голямо предимство, че сме в съседство с
този експериментален реактор и с този научен център, можем да използваме тяхния потенциал, можем да използваме тяхните лаборатории за тествания, също така и да черпим опит от една така действаща експериментална машина с резултати върху материали, които ще бъдат също използвани при ИТР. В случая говоря специално за отклонителя на замърсители от плазмата, който се намира в долната част на вакуумната камера и той е екипиран с волфрам. Това е едно нещо, от което можем да черпим директно опит. Добре, ти спомена за горивото. Това, което ми е интересно като принцип на работа, всъщност, той наподобява ядрен реактор, при все, че горивото е различно, или имам някакви фундаментални разлики в това как се случва процеса и как се борави всъщност с горивото. Сега аз тук действам с презумпцията, че повечето хора, които гледат, са запознати с това как работи един атомен реактор, но ако можеш да ни обясниш основните принципи на работа на реактора в ИТР и какви са разликите? Значи, разликите са фундаментални. Традиционните ядрени централи, като строеж, като поддръжка, тъй като те са известни от години, не представляват никакво технологично предизвикателство. Те са основани на разпад на ядрата, при тях се използва уран и плутони, нищо общо с веществата, които ние използваме. При нас процесът е точно противоположния, който е сливане на две леки ядра, при което се получава едно по-тежко и се отделя голямо количество електроенергия. Основна друга разлика е, че поради мащабите на този процес, поради това, че е първия по размер такъв експериментален реактор с много високи електромагнитни натоварвания, топлинни натоварвания от технологична и производствена гледна точка, много от нещата научаваме в процеса на квалификация и производство на самите компоненти. Тоест, до момента няма нещо правено такова и ние трябва да докажем, че това може да бъде направено и да положим основите в последствие това да може да се комерциализира и да се правят централи от такъв тип и да се получава енергия. Основна разлика, която е много важна за широката аудитория, е риска от радиоактивност или от катастрофи, които познаваме като Чернобил и Фукушима, които в този случай, бих казала, са почти напълно изключени, тъй като единственият радиоактивен елемент в този процес е тритий, който е изцяло се използва само вътре във вакуумната камера и след нея има още няколко компонента, които гарантират това, че няма как. Да, ето в момента виждаме точно на видеото, това е вакуумната камера вътре с плазмата, която се оформя и тези малки блокове, които виждате на страните, това са така наречено, това е така нареченото одеяло или защитни модули, които предпазват всички компоненти, които са отзад. Това е една голяма група от диагностика, това са вътрешните бобини, това са стените на вакуумната камера, ги предпазват от големите топлинни натоварвания и от радиационното излъчване. Тоест да се върна обратно на мисълта за радиацията, в случая всичко остава в тази вакуумна камера. Освен това, трития е с период на активност максимум 100 години, при което след като бъде запазен по определен начин за определен период от време, тази активност свършва. От друга страна, при много малко така отклонение в процеса на термоядрен синтез и получава разпад на плазмата и на термоядрения синтез и процесът не може да бъде продължен. Тоест,
няма е тази верижна реакция, която се получи при Чернобил, с разтопяване на много компоненти, с замърсяване на околната среда, с пагубните влияния, които имаха върху човечеството. Затова проектът е толкова обещаващ и всъщност затова всички стискаме палци и това нещо да се случи, тъй като елемента на безопасността в момента, в който бъде действително елиминиран, нали, тогава се надяваме обществото малко да се пренастрои, тъй като виждаме в момента какво е отношението към ядрената енергетика, което пък носи редица други проблеми. Да се надяваме, че ИТР ще успее, но като говорим за успех всъщност, как първо дефинираме успеха? И всъщност, може би това трябваше да е един малко по-следващ въпрос, но кога всъщност се очаква да заработи цялото това нещо? Тъй като вие казахте в момента, че те първо разработвате компонентите в движение, кога можем да очакваме да, така да се каже, да се натисне копчето и да почне да работи? Значи, за момента плана е през декември 2025 година да можем да получим първа плазма, т.е. решението е да монтажа, инсталирането и изгубяването на машината да става поетапно. Т.е. една голяма част, това говорим за вакуумната камера, за групите от бобини, тороидални, полуидални, централния соленоид, криостата, всичко това да бъде инсталирано и на края на 25-та година ние да можем да получим плазма, която само ще е от реакция между деутерии и деутерии. Това е също термоядрена реакция, но тя отделя по-малко количество енергии при реактори от този тип. За предпочитане тази, която е между деутерий и тритий, която е планувана за момента за 2035 година. Тоест, на видеото в момента виждаме как ще става монтажа и сглобяването на различните компоненти. Това в средата са модулите на централния соленоид, което е гръбнака на целия реактор, защото от него ще се индуцира ток в плазмата и с помощта на групата от бобини с свръхпроводници, тороидалните и полуидалните, ще се получават комбинации от магнитни полета вътре във вакуумната камера, които ще един вид управляват плазмата или тя, тъй като се състои от заредени частици, ще следва магнитните линии на тези полета. В момента това, което виждаме, е един сектор от вакуумната камера. Тя се състои от 9 сектора, които ще бъдат сглобени поетапно, т.е. трябват ни 2 тороидални бобини, които са под формата на латинската буква D, с един сектор от вакуумната камера и част от топлинния щит, се казва, които ще бъдат инсталирани 3 по 3 сектора, докато се получи, представете си един портокал, който се разделя на 9 парчета, които ще бъдат заварявани по-отделно, изгубявани, докато се получи целият портокал накрая. Това, което виждате в момента, е цялата машина с всичко сглобено в окончателен вид. Това отгоре точно поставиха капака на криостата или похлупака, така да се каже. Както виждате, има страшно много отвори с размери от 2 до 3 метра. Те ще бъдат използвани за монтирането на всички тръби за охладителите, също така за монтирането на механизмите, по които ще тече свръхкритичния хелий. Това е за охлаждането на бобините. Те трябва да бъдат охладени до 4 Келвина или това е минус 269 градуса по Целзий. И също така през тези отвори ще бъдат инсталирани така наречените портове, по които ще имат достъп вътре до вакуумната камера 55 различни диагностики, които ще могат да дават точна и коректна информация за
формата на плазмата, за нейната позиция, за температурата и плътността и всички тези параметри, които са необходими да се следи точно процеса и да се оптимизира максимално. Окей, аз един малко, може би, неудобен въпрос да задам, преди да преминем към втората част, която е свързана с въпросите, които вече идват от нашите зрители. Но знам, че когато говорим за правене на фундаментална наука, това обикновено изисква инвестиции на огромни средства, които са по същество публични средства. И затова въпросът за цената също е изключително важен. Колко струва този проект? Цената е... винаги въпросът, който е задаван на всякакъв сорт събирания и интервюта. За момента цената, като си има в предвид периода на производство, инсталиране, монтаж на всички компоненти и системи, плюс 20 години работа на самата машина, се определя на 20 милиарда евро. Като можем да отворим можем да отворим една скоба тук, че към тази сума могат да последстват да има определени корекции в последствие, защото е трудно да се определи точната цена в нея на работната сила и на материалите, които биват закупувани и за компонентите, които биват произведени в различните страни участнички. Имам предвид, цените са различни между Китай и Америка, както и между Япония и различните страни от Европейския съюз. Ами, на мен, честно казвам, не ми звучи особено скъпо. 20 милиарда са около 1-2 атомни централи. В момента се строят немалко такива по света, а целите, които ИТР си е поставил, могат фундаментално да променят бъдещето на човечество, ако този проект действително успее. Така че, отново пореден пример за това как на цена от около, не знам, 2-3 евро на калпак, ако погледнем цялото човечество като бенефициент, на мен не ми се струва много. Последен въпрос преди кратката почивка. На какъв етап е в момента строежа? Къде се намирате в момента? Значи, основните сгради са завършени. Ето това видео, което виждате. Това е токамак сградата, в която е вътре самия реактор. После тази сграда е криостата. Това са компонентите на криостата, които са сглобявани при нас, тъй като всеки един от тези компоненти е с размери 30 по 30 метра и тегло около 1200 до 1500 тона. Такива компоненти не могат да бъдат пренесени в никакъв случай ни по море. Ето защо те биват сглобявани при нас и произвеждани. Това, което виждаме в момента, е доставката на една от оригиналните бобини, която идва от Япония. Всички пристигат по кораб на 80 км от кадараж и после на огромни камиони, специално конструирани за тази цел, се превозват до ИТР. Почти всички пътища са били така усилени и разширени, за да могат, ето както виждате, тези специални камиони да минават. Значи, сградите, основните за самия токамак за машината са завършени, криостата, имаме също така голяма сграда, в която се произвеждат 4 от 6 полуидални бобини. В дясно виждате сградата, това са за колите за охлаждане, после в процес на изграждане са сградите за допълнителното нагряване на плазмата, което се използва. И в момента, след официалната церемония, която беше преди 2 седмици за откриването на официално на монтажа на машината, в момента в залата на монтаж се намира един сектор от вакуумната камера с 2 тороидални бобини и също така базовата част на криостата вече е инсталирана на мястото, където трябва да е. Добре, Ана, сега можем да ти дадем едни 3-4 минути
почивка и отново ще се върнем към теб. През това време аз ще споделя нашия рацио де факт. Това е отново една рубрика, в която си говорим за така наречените mind-blowing неща в науката. Говорейки за фундаментална наука, знаем, че един от основните ефекти, които подобни проекти като ИТЕР генерират, е, че покрай работата на самия проект се и култивират изключително много и умове, покрай целия ресърч, покрай всичко, което се случва в една такава организация. Така че имаме развитие на огромно количество човешки и научен капитал, който може да бъде впрегнат и за всякакви други неща. Във всеки случай знаем, че има и учени, които така се опитват и да отговарят на малко по-странни въпроси, правят си мисловни каламбури, и един от интересните, на който попаднахме така съвсем наскоро, се свежда до това популярно съждение. То не е съждение, то е реален факт, че всъщност ние всички сме изградени предимно от празно пространство. Някои от учените са, така вероятно са нямали какво друго да правят, та са започнали да мислят малко в тази посока и са стигнали до заключението, че ако всъщност премахнем цялото празно пространство, което се намира в нашите атоми, то цялото човечество ще може да се побере в една проста бучка захар. Сега, това може би звучи абсурдно, но на теория поне е напълно възможно. Сега, ние всички знаем, че атомите са градивните елементи да всичко, което ни заобикаля, но отново, ако се вгледаме дълбоко в тях, ще установим, че те са доста празни. Всъщност, нещо повече, ако с изключение на атомното ядро, останалата част от атома е почти празна. И ако трябва да направим простата сметка, как би изглеждала тя? Всеки човек е съставен от милиони, милиарди атоми, точната бройка не е много ясна, но нека си представим, че премахнем цялото празно пространство от атомите си и запазим само миниатюрните атомни ядра. 7.8 вече сме end counting милиарда души по земното кълбо, ще успеем да компресираме човечеството до мъничка бучка захар с огромна маса, тъй като реално ще запазим само плътната част от градивните елементи на материята. Така ще се получи всъщност купче захар, което ще тежи няколко милиарда тона и ще е направено от материя, която подобна на тази, от която е изградена една неутронна звезда. Откъдето сме тръгнали, там и ще се върнем. Сега някои учени пък допълнително продължават да си играят с тази хипотеза и така, с странното си въображение и знанията си достигат даже още по-далече в изчисленията си на теоретичната компресия на човечеството. Като някой от тях си представя, че всъщност някаква магическа машина, която да извърши премахването на празното място от атомите на всички хора, и като резултат да създаде не какво да е, а черна дупка с масата на всички хора, която би била с размерите на един протон. Това беше нашия The Fact. Сега се връщаме към Ана. Ана, надявам се, че си още с нас. Разбира се, тук съм. Окей. Да напомня само на хората, които ни гледат, може да задавате вашите въпроси на сайта sli.do/slido с хаштаг ITER. Тук имаме, директно скачам към въпросите, които хората са задали. Кога се очаква ИТЕР да генерира повече енергия, отколкото е нужно за функционирането му? Сега знам, че звучи малко хипотетично и малко ранна фаза, вероятно. Но ако има някакъв формален план, който можеш да споделиш, макар и ти да очерта някаква хронология? Да, това е добър въпрос. Това е фактически целта ни. Целта на ИТЕР е да произведе, т.е. коефициента на полезно действие да е 10, да произведе 10 пъти повече енергия от тази, която вкарва за да държа за процеса, т.е. да произведе 500 мегавата енергия. Това със сигурност няма да стане с първа плазма през 2025 година. Това се надяваме при основния термоядрен синтез, който ще е деутерий трити от 2035 година нататъка. Предполагам, че ще следват няколко години на оптимизиране на процесите, на физиката, която протича вътре. И точно на кога ще стане, трудно бих могла да кажа. Мисля, че никой не би могъл да се обвържи с точна дата, но това ни е целта да покажем, че това ще е възможно с размерите и на тази инсталация, на тази машина.
Тук имаме още няколко въпроса, свързани с въпроса кога. Явно всички очакват с нетърпение това да се случи. Кога ще потръгнат първите комерциални реактори? Сега, стъпвайки на предишният ти отговор, презумпцията ми е, че отново не знаем. Но като говорим за самите комерциални реактори, на база на това, което знаем в момента, това, което се случва в ИТР концептуално и това, което практически се строи там, комерциалните реактори биха били очевидно те ще са непосредствен продукт на това, което се случва в ИТР, но чисто концептуално те биха изглеждали по същия начин или очакваме по някакъв начин те да се видоизменят? Така, значи по принцип следващия етап, който е предвиден след ИТР, тъй като ИТР е експериментален реактор и той няма да произвежда електроенергия, целта е да покаже, че можем да произвеждаме повече мощност от тази, която използваме. Също най-вече е да покажем, че тези технологии, които са необходими за производството на тези компоненти, са абсолютно реализируеми в наши времена. А от друга страна, следващия етап е така нареченото демо, или това е демонстративен реактор, който вече ще може да произвежда електроенергия. По принцип, ако следваме логиката, би трябвало да се изчака завършването на ИТР, да се изчака оптимизацията на всички физични процеси и оттам да се премини към строежа на демореакторите. Но повечето от страните нямат това търпение и те започват, даже вече от няколко години има такива случаи, започват дизайна и дори конструкцията на такива демореактори. От друга страна, предполагам, че е известна на публиката факта, че има много частни фирми по света, има такива в Англия, казва се Tokamak Energy, в Америка, Trialfa, Commonwealth и така нататък. Те са инвестиционни на базата на инвестиции, които се стремят да покажат, че такава машина може да бъде построена в много по-малък мащаб и с много по-евтина, естествено. И тази дълга фаза на научно изследване, на доказване на физиката, на доказването на технологиите, на демонстрация на процесите, може да се скъси и да се мине директно чрез комерциализация. Но да се върна към въпроса и да отговоря точно, да, машината, която реактора, който би произвеждал енергия, би приличал много на ИТР, на това, което строим в момента. С разликата, че ще бъде свързан към турбини и ще бъде свързан към електроцентрала, което ние го нямаме в случая. Добре, като говорим за компоненти, ти спомена някои от тях. Сега две неща. Първо, в предварителния разговор преди самото събитие ти показа някои от тези компоненти. Дали не можеш да ни ги покажеш и сега и в последствие да отговориш на въпроса от какви материали са направени вътрешните части на реактора, за да издържат тия чудовищни температури. Така че давам ти пространство да покажеш първо нещата, с които разполагаш, после да отговориш на въпроса. Да, благодаря. Както му бях ти помолили, успях да взема някои макети от работата. Ето, ще започна с първия. Това е проводника, за който аз отговарям. Това е проводника, който е основната част на тези вътрешни бобини. Най-обикновен проводник, в смисъл не е както свръхпроводниците на външните бобини, които създават големите магнитни полета от 11-13 тесла. Той се състои от високопроводим мед, после магнезиев оксид, който е изолатора, и отвънка имаме една като тръба с определена дебелина, която е стоманена. Това всичко ще бъде активно охладено, защото, както казах, това са единствените бобини, които се намират вътре, поставени върху стените на вакуумната камера, и те трябва да издържат на много високи температурни натоварвания и електромагнитни усилия. Значи, говорим в случая за, това е някъде около 10 см. Тези проводници са
с дължина, да кажем, между 60 и 100 метра, които едните от бобините биват формирани под формата на рамка за картина, а другите са две пръстеновидни бобини, които са в долната и горната част на камерата и служат за поддържане на формата на плазмата, стабилизирането и в вертикална позиция. Значи, самия производствен процес на тези проводници е също много интересен и технологически така е предизвикателен, но по-скоро е това, че те трябва да са направени от материали с достатъчна якост, за да могат да издържат на тези натоварвания. Както казах в началото, те не могат да бъдат подменени по време на работата на машината, тъй като ще се намират заклещени, така да кажа, между няколко компонента. По-интересно предполагам, че това е макет на един сноп от свръхпроводимите нишки, от които се правят тороидалните, полуидалните бобини и централния соленоид, които създават магнитни полета между 6 и 13 тесла. Нишките се правят от два вида материали. Това са ниоби и кала или ниоби и титан. По-високоенергийните магнити, като тороидалните, използват ниоби и кала, защото те могат да са по-добри проводници. А също така, от гледна точка на цената, са доста по-скъпи. Но проводника, това виждате, един сноп, който е изграден от 1000 такива нишки. Доста такива снопови са вътре в самия проводник, който е свързан също и с медни специални разделители. По средата, мисля, че не се вижда тук, не, ето се вижда, има една спирала. Има една спирала, по която тече свръхкритичния хели и благодарение на който температурата на тези свръхпроводими магнити успява да се поддържа до 4 Келвина, което е минус 269 градуса. Тоест, това е само една малка част от целия проводник, който отива в тези. И третото... Извинявай, само тук мисля, че е момента, тъй като спомена бобини, имаме и въпрос за това как се охлаждат бобините, тъй като те, бидейки свръхпроводникови, говорим за високи температури, вероятно. Да, с хели, свръхкритичен хели, който е на 4 Келвина температура. Тоест, от друга страна, ИТЕР е също интересна машина, която не съществува друга такава, че в рамките на няколко метра, това са от 3 до 4 метра, говорим от сърцевината на вакуумната камера до криостата, където се намират свръхпроводимите бобини, температурните разлики са от 150. Ана, за трети път те връщам на въпроса за вакуумната камера, не за камерата, за реактора и защо той се намира в вакуум. Отново чувствай се свободна да отговориш и да преминем след това към останалите въпроси. Добре. Значи обема на плазмата във вакуумната камера ще е 840 кубични метра. Това е 10 пъти по-голям обем от досегашните съществуващи експериментални реактори. Защо ни трябва вакуум? Вакуум ни трябва, за да получим много ниска плътност, която ще се равнява на около 1 милион по-ниска плътността от тази на въздуха. Но основната причина се крие за факта, че ни трябва много чиста обстановка вътре, за да можем да създадем плазмата, а именно да гарантираме, че няма да има абсолютно никакви примеси и никакви частици, които биха влезли в съприкосновение с плазмата и биха довели до прекъсване на термоядрения синтез. Както споменах по-рано, плазмата е много чувствителна и при различни дребни замърсители процеса се прекъсва и тя губи от температурата си, която е необходима за този процес. Има един интересен въпрос, който не съм сигурен дали да го задам, но знаем, че в популярната култура е много известна темата за така наречения cold fusion, за студения синтез. Какво е това? Има ли такова нещо? Ние сме говорили преди с физици, но искаме да чуем и твоето становище относно тази технология потенциална.
Съществува, има различни опити, различни теории са правени. До момента няма нищо така на лице, което да ни води до заключението, че той Cold Fusion или студения термоядрен синтез би бил с по-големи предимства пред нормалния, върху който работим ние. Няма просто доказателства до момента, които да наоборят и да наотправят в тая насока. Да. Добре, сега тук отново опираме до въпроса за това доколко реализацията на този проект би си струвала, тъй като ние в началото заложихме, че нали, ясно е, че такава е презумпцията. Това, което ще се случи фундаментално, ще промени начина, по който ние произвеждаме енергия. Но нека въпроса да го постулирам последния начин. Колко реактора биха били нужни, за да задоволим нуждите на цялото човечество, така както изглежда към момента? Имаме ли идея? Значи, един такъв реактор, за момента говорихме за ИТР, че ще бъде с очаквана мощност 500 мегавата, но в последствие, ако се комерциализира, нищо не пречи да е с мощност на такава на нормалните ядрени електроцентрали. Говорим между 1,5-1,7 гигавата. Тоест, сравнимо като потенциал с една традиционна ядрена електроцентрала, но използвайки горива, които в случая са безгранични, съществуват деутерия, който се добива от морската или океанската вода. И трити, просто мога да дам един дребен пример, че батерията на литиевата батерия на един компютър, с който ние разполагаме, и деутерий, който може да се добие от половин, да кажем, вана за закъпане, това е достатъчно да се произведе около 200 мегаватт часа електроенергия, която е необходима за един човек за поне 30 на години. Тоест, въобще не е сравнимо като с неограничените количества на веществата и материалите, които ще използваме, а също така от гледна точка на опазване на околната среда и на ниска вероятност от радиоактивно замърсяване. Да, това не са дребни съображения, но тук, за да отстраним тотално объркването, не става въпрос за нещо, което е фундаментално по-мощно, нещо, което тотално, нали, избива рибата, така се каже, но просто действително ефектите върху околната среда са много по-малко, много по-малък е риска и много по-ниска е цената. Нали, така можем да го разбираме. Да, и се използват вещества, които съществуват неограничени количества, защото рано или късно, късно нефта, природния газ ще свършат. В момента алтернативните енергийни източници, като соларни батерии, вятърни и мелници и така нататък, те не могат никакъв случай да задоволят нуждата ни в индустриалната нужда, също така и домашната нужда на електроенергия. Няма, само имайки предвид и в момента отстъплението и на ядрената енергетика, която нали, в следствие на двете големи катастрофи, които се случиха през последните 30 години, 30-40 години, нали, за съжаление, ядрената енергетика, при все, че е пословична със своята безопасност, тогава, когато нещо се обърква, се обърква много, много сериозно. И така в публичното съзнание на хората има вече, за съжаление. Но предполагам, че и към нещо такова, като ИТР, би могло, нека да не подценяваме способността на хората да измислят страхове, колкото и. Нали, риска от атомната енергетика да е съвсем реален тук да не почвам да говоря глупости, но няколко пак интересни въпроса. Виждаме, COVID се отрази по всякакъв начин, от това аз да показвам спалнята си пред всички хора, до така забавянето на много важни проекти в глобален мащаб. Как се отрази това на вас и на проекта ИТР? Смея да се похвали, че се отрази много добре, тъй като нито едно от производствата в страните участнички на проекта по
света не е спирало, дори по време на карантината. Даже така един значителен напредък се отбеляза точно след премахване на карантината, когато започнаха да пристигат по море тези огромните компоненти, които е един от секторите от вакуумната камера, огромните тороидални бобини, които са между 350 и 400 тона. И също така отбелязахме, както споменах, и официално началото на монтажа на машината. Тоест бих искала да спомена, че мисля, че всички ни със съзнанието, че харчим парите на дънакоплаците, се мотивирахме да покажем, че не би имало извинения за нас за някакъв застой или закъснение на строежа и инсталацията на реактора. Фантастично. В този смисъл вие сте... Как се essential workers, нали, на вас не ви се дава да спирате работа. От вас зависи бъдещето. Добре, Ана, на теб самата какво ти предстои в момента, какво се случва в твоята непосредствена работа, върху какво работиш конкретно? Ами, ето тези проводниците, които ви показах преди това, очаквам всеки момент да пристигнат първите 300-400 метра от тях. Вече са произведени и прети от ИТР. В момента тече подготовката по приключването на квалификация на други важни компоненти от цялата система. Също така има съвсем скоро получих и предложение да участвам като ръководител на определени задачи по конструкцията на самия строеж. Т.е. имат нужда от хора и така ми предложиха дали бих могла паралелно с всички мои други задачи да мога да участвам и на самия строеж по приемането на компонентите, по следенето на работата на поддоставчиците, приемането на работата им и така. Т.е. една нова област, която изглежда доста динамична и интересна. Ана, първо, ти беше така много, много щедра с времето, което ни отдели. Ние от доста време се опитваме да проведем този разговор. COVID беше един препъни камък за нас. Искахме да се видим наживо, за да поговорим за този проект. Все пак аз се радвам, че имахме привилегията да проведем и този разговор, пък било и то дистанционно. Вярвам, че и на хората им е било интересно. Аз от името на всички зрители мисля, ще си позволя ти пожелая наистина успехи на теб и на твоите колеги. Ние всички обикновени граждани, така да се каже, сме изключително впечатлени от работата, която вие правите там. И искрено стискаме палци да успеете, тъй като аз съм, нали, тук вече не мисля и за себе си, като човек с две деца и семейство. Аз съм на четвърто място, но има трима души, за които мисля, двама от които им предстои още едни 100 години напред в бъдещето, и ти си един от хората, които ще определят какъв свят те ще населяват. Така че, наистина, първо ти благодаря за разговора, и второ, желая успехи на теб и на цялата организация да постигнете това, което сте си поставили. Благодаря, за мен беше удоволствие. Аз ви благодаря за проявения интерес и наистина, въпреки че не наживо, в смисъл по видеовръзка, се надявам да е предизвикало интереса или така положителните емоции в вашата аудитория. Мисля, че това не е нещо, в което може да се съмняваме. Окей, Ана, аз ще премина към нашите заключителни думи. Ти, ако искаш, може да поостанеш с техническия екип, да си кажем чао малко след това. Но пак, името на живото предаване, ти благодаря и ти пожелавам лека вечер за сега. Добре, благодаря, ще изчакам. Добре, чао. Така, дами и господа, сега е ред на нашата кратка рубрика, в която си позволяваме да правим някаква препоръка към вас. Днешната препоръка идва лично от мен. Това е една книга, която може би все още се намира в... Безспорно е в топ 5 на най-добрите книги, които съм прочел през последното десетилетие, със сигурност.
Авторът е Андрю Соломон. Андрю Соломон е така един културен критик, човек, който се занимава предимно с есеистика. Той става известен с първата си книга за депресията, където така много подробно разглежда това много специфично човешко състояние, тази психична болест, пречупвайки я през призмата на собствените си изживявания. Но книгата, която наистина ме впечатли, беше втората му книга, далеч от дървото, в която той буквално, не знам, в рамките на, понеже ето го и моето копие тук, в рамките на близо 800 страници разглежда най-различни прояви на това, което наричаме човешко състояние. Само ще си позволя да ви изброя тук за какво става въпрос. Той говори за това какво е да си син, какво е да си глух, какво е да си да страдаш от дворфизъм. Нали, това са така речените малки хора, не съм сигурен какъв е точно термина. Синдром на Даун, на аутизъм, шизофрения. Какво означава да си полимат, да си продиджи, да имаш престъпен ум, да си транссексуален, какво означава да си баща. Всяка една от тези теми е разгледана буквално в рамките на няколко стотин страници, най-вече през призмата на родителите, които живеят с деца, които обитават тези състояния, тези тела, или нали, тези, ако щете, дори някои от тях и болестни състояния. Но книгата е изключително осветляваща за това какво означава наистина да си един от тези хора и какво означава да живееш по този начин. Като парадоксалното е, че при все, че аз ви прочетах някои неща, които чисто така носят някаква странна конотация или носят някаква тежест и ни плашат и депресират, всъщност показва, че дори в рамките на тези си състояния, ние всъщност поделяме с тези хора много повече, отколкото се различаваме от тях. Така че наистина фантастично четиво, мисля, че напоследък, мисля, че съвсем наскоро я издадаха и на български, но аз ви призовавам да проверите книгата и също така да проверите автора. Андрю Соломон, може да чуете и няколко видеа, изключително колоритен и разкошен човек. Това беше препоръката ми за книга тази седмица. Сега да ви кажем и няколко неща за това, което предстои. Ще си говорим малко за готвенето на 1 септември, лекция, която чакам с нетърпение, за това какво прави солта, как да варим неща. Това ще е в нашето Рацио онлайн издание в този формат, предполагам пак от моята спална, не от моята кухня. На 1 септември от 8 часа, ако искате да подкрепите шоуто, може да си купите и дарителски билет, ако проявявате интерес към темата. Какво имаме след това? Темата ни, нашата колаборация с Мозейко отново е жива, отново на покрива, ще се съберем и този път ще си говорим за отрова в рамките на Science Night на 9 септември от 7 часа. Заповядайте отново в Мозейко. Очакваме ви с огромно нетърпение. Събитията в Мозейко винаги се получават много готино, покрива е много готин, подготвили сме страхотни гости и темата също е много обещаваща. Какво имаме нататък? Така, разбира се, благодарности на хората, без които това предаване е абсолютно невъзможно да се случи. Благодарение на тях ние правим редица видове съдържание, правиме съответно видеа, подкасти, тези онлайн предавания и съответно и нашите формати на живо. Все неща, с които може да се запознаете и на нашия уебсайт RATIO.BG, където може да видите цялото наше съдържание. Господаваме ли още нещо за казване? Какво имаме нататък? Не, вече споменах за уебсайта. От мен остана тогава отново да ви благодаря. За пореден път да ви призова да се борите за щастие, демокрация, за малко повече разум и да подкрепяте науката и изкуствата. Благодаря ви и ще се чуем и видим следващия път. Чао!